И така, колието златно сърце с листенца от роза и златни частички фолио. Днеска отива при своята собственичка, която го поръча. Ако искате и вие, направете ми поръчка. Заедно слагам и едно стикерче, цветенце за нея, handmade, в ето това блестящо оргазано нежно пликче. Така отива при своята поръчителка. Ако искате и вие, поръчите ми. Има и много други формички или някакво, което да е пожелание с цвете пожелание от вас, форма. Пишете ми и поръчайте.